И какво става, хора? Днес ще снимаме на CS. Малко ми е споделено за момента, защото... много дълга история. Да, на Коледа ще имам много по... Всичко ще ми е наред вече, така да го кажем. Това ще е първи епизод и понеже ми е споделено, ще направим един армс рейс с ботчетата на Шуц и един на Сейфхаус. На медиум ботове. Да ви покажа как се играе. Все едно играем Силвър, но нещо такова, май. Сега ще е такова. Иначе съм гол... Бях гол 4, гол 3 паднах, така че да кажем, че съм гол 3. Сега ще поигра малко шут. Ако искате малко музичка ще пусна. Чакайте. Ама тя пък няма да се чува. Нищо. Ай, така. После може да... Нека зареди. Къв ще го играем? Терорист. Па много ясно. О, вижте ми часовника. Негърската му ръка. Опа. Опа, нещо не ми хареса толкова силно. Охо, почнахме ли ги? Сега, тая игра... този мръсен кемпър. Неговата кожа. Тук ли кемпеше някъде той? Чакайте сега да ги изкемпа аз тук мазно. О. Харесва ми как се случват нещата тук. Охо. Усещате ли как сме на първо място? Опа, нещо не ми работи тапчето. О. На ботове какво? Какво се кефа? Нищо. Кефа си сега, тук си мисля за професионалист. Едно време играх по турнирите. Едно време се едно съм на 70. О! Твоята кожа. Твоята кожа. Като много обичах като... Таз помпа, как ще му надъна с една... помпа. Той трябва да ми влезе така отблизичко. Иначе през време ще си гледам найфчето. Сега ще ги направя аз. Само трябва малко да се филмирам. Седи мирен. За малко. Те са ми на един шот, между другото, с тази картечница в главичката. Така хубаво да ги заболи отвътре. Седи мирен, бе. Тег девятчица. Твоята кожа. Тос на 4 ли го стега, бе? Сега някой ще ми гепи кила, мамо, ще иба. Как си знам. Какво става тук, бе? Шефе? Всичко наред ли тук?
О! Ако някой ви пита какво е професионализъм, да му обясните. Анди мръсното. Ето това е професионализъм. То ми беше в гръб, иначе и него ще да го направя. Какво става тук, бе? Седи мирен. Да, нещо как то ми изпрейна сакато. Ако беше сака, да, ака беше. О, USB. С него просто цепа, разбирате. Нема по-добър от мене с USB-то. От тук зад гръбчето му. Да, ето това е професионализъм. Не ги оставих да дишат. 33 кила, дами и господа. Сега правим един сейф хаус. Само да видим колко часа. Не. Сега ще спектейтваме. Или ще кава вълтнем просто. Не. Сега ще направим един сейф хаус, дами и господа. И после може да ми видите тренировката, ако искате. Ето, на този мап тренирам, на този мап си оправям кросхейра. Мисля, че както всеки човек на този мап си оправя кросхейра, но не знам дали на този тренира, аз на този тренирам. Но нека направим все пак... Аз какво направих пак? Arms Race този път, къде казахме Safe House. Този път Hardbot, защото видяхме, че тези се предадоха направо. Те ме видяха. Ако някой иска да играем едно в едно или да играем заедно, да каже. Но трябва да е над 12, защото просто иначе няма да го понесе психиката ми. Иначе ще играем в сървърчета, на колкото и години да сте. Просто ще играем в сървърчета и ще тренираме заедно. Не знам къде влязах, ама като гледам май влязах тук. Където не трябва. Аз обичам да съм терористче. То спък. Много обичаме тук на вратичката да кемпа. Ама няма да кемпим, ще съм професионалист. Въобще не ми... замахвай, шефе. Видяхме те. Въобще не ми... Оба. Те отворили се вратата. Отворили се вратата. Не ми харесва, че са отворили вратата. Някой се е пробвал да влезе. Твоята кожа, всичко видях, бе. Темката на там ги пукам, брат. Само този да не ми влиза ръщи, ще го... Охо. Дебна. Една такава ситуация още. Видяхте ли го? Твоята... Тос не мога ли го убия, че ме дразни, тук ще ми взима киловете. Вим, аз ще ги взема даже по-бързичко. Ще го оставя. Така. Ти ще лъжиш си, толкова ли съм зле с това, бе? Добре, един по... Така, от тук така. Не успях. Нищо да е, добре се справихме. Тук да си се качи и направо. С това съм по-добър от другото. Не знам що.
Меч. Тос. Добре, поне ме уби така. Даже някакъв път мога да направим една игричка да пробваме да не умирам. Ма ще е най-забавно да си играя срещу хора. Сега на Коледа, леле, какви хубави изненади ще имам. Ще си взема... няма да казвам. Или, ще кажа, защото... Мисля, че ще е по-добре да знаете. Да се приготвите психически. Ще си взема Far Cry Primal, GTI 5, CS, чинцето. И това. Чакайте малко, че се разконцентрирам от играта. Стойте малко. Седи мирен, бе. Тос пък. Аре, бе. Не. Не може да си вземем килчето. Ето го е. CS Far Cry Primal. Ще взема едни слушалки по-хубави с по-хубав микрофон. Ох, USB-то. И ще си взема няколко скинчета на CS. И ще, колкото пари останат, че ги вкарам в Steam и ще направя един кейс opening. Така специално за вас. И така. Опа. Не, седи мирен, не ме убивай въобще. Въобще не ме убивай. Леле. Бот. Сет. Аре бе, Владимире. Чак. Доспак, откъде ме цепите, бе, господин... Опа. Семчица, а? Гадно ли си правиме са? Тос, докато сме на пистолетчетата. Дигълче. Не, искам схетки. Искам да игра грациозно. Седи мирен, бе. Bitch, get out the way. Тос пък. Кой пак ме цепи, бе? Кой си позволява въобще да си го мисля, бе? Ще стоят и ще коленичат, докато аз ги бия. Тос не беше очакван. Седи мирен, бе. Ей, пу. Тос го правим. Тос. Маршо. Твоята кожа. Така. Сега ще ви покажа... Чайте, че ще махнах слушалките без да искам. Сега ще ви покажа и там тренировката обикновената. Или да направим още един Arms Race. Вие, разбира се, няма как да ми отговорите. Да потече само офлайн with bots, ама нищо. Ще се реванширам, обещавам. Така да си продължа мисълта. Far Cry Primal, GTI 5, CS, на които ще направя поредици. Обаче искам вие да ме посъветвате в коментари. Така CS ми е задължително. Само че, понеже не се знае дали стигнат парите за слушалки за GTI 5 и за Far Cry Primal, и сега искам да ме посъветвате коя? Far Cry Primal или GTI 5? Опа. Така. Far Cry Primal или GTI 5? Посъветвайте ме, моля. Дай ми USB-нцето.
Да си тренираме, батко. Да потренираме малко. А между другото, я стойте малко. Стойте, че тук по някакви настройки имам на мишката, на някакви бутони и се опитвам да се съобразя, понеже ми е новичка. Така... Седи мирен, бе. Така, айде така ще ги почнем. Ей! Между другото, ако ги убия всички без да се спалнали другите, печеля играта. И съм го правил. То беше на късмет. Знаете ли как още обичам да тренирам? Е така. Гледай сега. От тук ги минавам ги. Деца вика. И от тук си ги оставам. Заставам в един от ъглите. И почвам да си ги цепа. С каквото и оръжие да тренирам. Обикновено с АК и МК. М4А1, ако някой пита. Другата пак съм тренирал. Понякога тренирам с нея, ама не толкова, защото не я използвам в компетитив. Те между другото доста преебаха работата с компетитива. Доста хакери се появиха. Всеки трети компетитив е хак. Тъс пък. И така тренирам. Чакайте сега да се върнем, за да покажа друго оръжие, защото на вас ви стана скучно 100%. Така... С кое оръжие да ви покажа как играя? О, не. О, с това съм забравил как си играя, не мога. Обаче, сакато не съм забравил. Има, забравил съм. Има да си потренираме. Да, чакайте да пробваме емчица. О, да, семчицата цепя мрака.
Между другото, тук има и етко. Не, има... Къде беше? Тая игричка ще я загубиме. Колко ли ще направим? Преди правих по 43, спомням си още. Ама преди тренирах всеки ден. Дали ще успеем още? Значи правя съм 100% повече от 43, значи не си спомням просто. Щом сега от никакви тренировки. Да, разбрахме, че съм добър. С дигълчето ли ще ги пробваме, батко? Седи мирен, бе. Добре, хора. Това ще отклипа, защото стана супер скучно. Какво да ви кажа? Една хетка за вас. Последна. Обаче ако удара, искам 10 лайка. Значи имам точно, гледате ли сега? Имам точно, ето, един патрон от патроните. Ето долу, в пълнителя. Значи искам 10 лайка. Да, аре влез ми, бе. Между другото, чакайте да ви покажа нещо. Так. И всяко се ми даде тук за найф и аз го найфвам. Добре, дами и господа, това беше от клипа. Беше ми много приятно. И до следващия клип. Чао.